Лазерната епилация – въпроси и отговори. Казвам се Лили Димитрова, терапевт съм в Infinity SG Beauty Salon и днес ще ви запозная с етапите на растеж на косъмчетата. По време на терапия лазерна епилация. Какво се случва по време? И след процедура, и какво да очакваме след първа, трета и пета процедура. Какво да очаквате след първа процедура? След първа процедура около 30% от всички косъмчета в третираната зона са изгорени. Защо само 30%? Косъмът има 3 фази на растеж – анагенна, катагенна и телогенна. Лазерната епилация е ефективна само в анагенната фаза, когато косъмът е свързан с корена си. Но не всички косми са в тази фаза едновременно. Затова процедурите се правят през интервал от около 6 седмици, така улавяме новите косъмчета, които са навлезли в активна фаза. Това е ключът към дълготраен и видим резултат. След втората процедура, косъмчетата започват да оредяват, стават по-фини и растат по-бавно. Част от фоликулите вече са деактивирани, а останалите ще бъдат третирани в следващите сесии. Това е знак, че тялото реагира и сме на прав път към гладка кожа. След третата процедура някои клиенти може да забележат, че окосмяването сякаш се завръща. Това е нормално и не означава, че терапията не работи. Всъщност, това са косъмчета, които по време на предишните процедури са били в катагенна или телогенна фаза, когато лазерът не може да ги засегне. Сега те навлизат в анагенна фаза, активният им растеж започва, което ги прави уязвими за следващото третиране. Затова е важно да се спазва графикът, за да обхванем всички фази и постигнем максимален ефект. След петата и шестата процедура, окосмяването вече е значително намаляло. Косъмчетата са тънки, редки, растат бавно. При добре проведена терапия са изчезнали на 98%. При някои хора, заради хормонални фактори или индивидуален цикъл на растеж, е нужно още 1-2 допълнителни сесии. Те гарантират, че ще обхванем и последните активни фази, за да постигнем дълготраен, завършен резултат. Последвайте ни във Facebook, Instagram и TikTok. Напишете в коментари, ако видеото ви е било полезно. Свържете се с мен за индивидуална безплатна консултация. Споделете вашият опит. Правили ли сте си лазерна епилация?